Здравейте, казвам се Доброслав Молов и съм доцент в катедра Международни икономически отношения и бизнес в Университета за национално и световно стопанство. В това видео ще ви представя съдържанието на учебната дисциплина Международни бизнес операции, втора част. Тя е естествено продължение на първата част, като фокусът в тази втора част е върху външно-икономическите сделки и операции, известни още като комплексни форми на международен бизнес. Както си спомняте от първата част, при външно-икономическите сделки и операции сътрудничеството и взаимоотношенията между компаниите надхвърлят сферата на търговските взаимоотношения и включват сътрудничество и в други сфери на бизнеса, като например производството, иновациите, създаването на нови продукти, маркетинга и логистиката, обслужването на клиентите. Също така има и бизнес операции, свързани с трансфера на капитал, с изграждането на смесени предприятия, а също и участието на компаниите в различни видове международни проекти. Съдържанието на дисциплината е структурирано в 12 теми. Първите две теми са посветени на така наречените международни стратегически съюзи. Според някои автори, именно международните стратегически съюзи са синоним на комплексните форми на международен бизнес. В първата тема се разглежда същността на международните стратегически съюзи, причините компаниите да участват в тези съюзи и съответно ползите и предизвикателствата, свързани с тяхното изграждане и управление. Втората тема разглежда различните видове международни стратегически съюзи, класифицирани по различни критерии с техните специфични характеристики и особености. Както споменахме преди малко, част от комплексните форми на международен бизнес са свързани с сътрудничество в сферата на производството. Различните форми на производствено коопериране между компаниите в международния бизнес са обект на изучаване в тема номер 3. Компанията е изправена пред едно стратегическо решение, кои дейности самата тя да извършва в рамките на нейните граници и кои дейности е възможно да прехвърли към външни компании, включително и зад граница. Това явление в международния бизнес се нарича аутсорсинг. Когато става въпрос за прехвърляне зад граница, се нарича задграничен или офшорен аутсорсинг. На български е приет преводът прехвърляне на дейности. Това е обект на изучаване в тема номер 4, като ще бъдат разгледани различните характеристики, особености, предимства, недостатъци, предизвикателства пред прехвърлянето на дейности в международния бизнес. Друга група сделки и операции в международния бизнес са свързани с прехвърляне на правото на ползване върху обект на интелектуална собственост. Когато става въпрос за прехвърляне на правото на ползване върху един обект на интелектуална собственост, тогава говорим за лицензии, лицензионни споразумения. Това е тема 5 от дисциплината. А има случаи, които са често срещани в международната практика, когато се прехвърля цял пакет, цял набор от обекти на интелектуалната собственост. Това явление се нарича международен франчайзинг и дейностите, които се прехвърлят, обикновено се наричат франчайз пакет. Тема 6 е посветена на международния франчайзинг. Също така, друг вид прехвърляне на обекти на правото на ползване върху обекти на интелектуална собственост е
трансферът на управленски знания и опит под формата на консултантски и управленски договори. Когато една компания наеме външна друга компания или физическо лице, да я консултира по отношение на управлението, а в някои случаи и да поеме управлението на тази компания. Друга форма на участие на компаниите в международния бизнес е участието им в международни инвестиционни проекти. В тема 8 се разглежда същността на международните инвестиционни проекти, отделните етапи от тяхната реализация, като фокусът е върху така наречените инженерингови проекти. Те са свързани с строителство, изграждане, експлоатация на инфраструктурни проекти и също така консултантска дейност. Съществуват стандартизирани форми на договори, които могат да използват страните, участващи в международни инженерингови инвестиционни проекти. Те са разработени и публикувани от Международната федерация на инженерите консултанти, ФИДИК. И именно тези видове инженерингови контракти са предмет на тема номер 9. Следващите две теми, 10 и 11, са посветени на сътрудничеството между бизнеса и държавата. Обществените поръчки, съгласно Българския закон за обществените поръчки, техните разновидности, технологията за осъществяване на обществени поръчки се изучават в тема номер 10. А различните форми на публично-частно партньорство, като например проектите построй, експлоатирай и предай, така наречените BOT проекти, и също така концесиите, са обект на изучаване в тема номер 11. Последната тема от конспекта на дисциплината е посветена на най-сложната форма на международен бизнес, трансфера на капитал, осъществяването на преки чуждестранни инвестиции, а също така и изграждането на смесени предприятия и консорциуми. За всяка от 12-те теми има подготвени презентации, които могат да ви улеснят в процеса на изучаване на дисциплината международни бизнес операции, втора част.